отношение по-различно от предишните. Първо ще става дума за изображение, как хората описват изображение с ключови думи. Дали го правят на един или на няколко езици, как могат да го правят на няколко езика. Но също така и ще ви покажем различни средства, някои, които са разработени от различни компании от университети по света за решение на тази задача. Също така и някои неща, които ние правим. Освен това, накрая ще разберете, че общо ние сме от друга страна на реката на бариерата, от хората, които търсят многоезикови решения за някои съвсем конкретни проблеми, които ще опитаме да обясним и илюстрираме в нашата презентация. И ще се радваме да говорим с всеки един от вас, който евентуално има някакви добри решения по тези проблеми. Да, здравейте, аз съм Георги Къдрев. Заедно с Павел и Никола, който току-що направи това въведение, се занимаваме от доста време с една компания, която бихме казали, че е нещо като малка изследователска група, макар да има някаква бизнес насоченост. И всъщност Имага е платформа от услуги, или по-скоро технологии, предлагани като услуги или платформата на различни инструменти, които да позволяват по-добрата организация на снимки. Това включва по-ефективно търсене сред големи архиви от снимки, автоматизиране поне до известна степен на процеса на създаване на метаданни за снимки и въобще предлагането на всички тези неща като услуги, които да са приложими както от други компании, така и от крайни потребители или пък дори в партньорство с някакви изследователски организации. Както на всички ми е ясно, в наши дни цифровото съдържание и особено снимковото съдържание се увеличава със страшно голям темп. Вече, знаете, има много сайтове за споделяне на снимки, като Flickr, като по-социално насочения Facebook, който обаче много разчита на снимки. Има и мобилни приложения, например Instagram, може би някои от вас са чували, или Pad, които разчитат основно на снимково съдържание като основния начин, по който потребителите се изразяват. Съществуват и така наречените сток архиви или сток банки от изображения, които ви позволяват с уредени авторски права да закупувате снимки, които използвате в своите комерциални проекти. Какво всъщност представляват данните на снимките или на въобще на изображенията? Те могат да са от различен тип. Може би някои най-директно изводими са датата, когато е създадено самото изображение, евентуално локацията, където е създадено изображението, някаква хардуерна спецификация на устройството, което е създало самото изображение и най-интересното за нас, поне на този етап, самите тагове или ключови думи, които са асоциирани с изображението. За какво се използват тези метаданни? Те могат да се използват за по-лесно търсене на снимки, с по-добра организация, някой път задаване на някакво ниво на достъп или пък предизвикване на някакви специфични действия според метаданните на личното изображението. Могат да се използват и в някакви платформи за визуализация, например, както спомена професор Николов, това, което говорихме, услуги базирани на локация, т.е. на базата на това къде е заснето едно изображение, то да бъде визуализирано. Писа, ако можем да ги обобщим по този начин, двата основни метода, по които може да се създават метадани. Единият, разбира се, е от хора. Бих казал, че от нашите наблюдения до момента все още много голяма част от метаданните за изображенията се създават изцяло от хора. Дали това са така наречените data teams в някакви компании, които извършват кураторска работа да подбират някакви изображения, да ги категоризират, така имплицитно да създават някакви метаданни или пък директно да вкарват ключови думи в изображенията. Това е човешко усилие, което, както знаете, едно е временно, друго изисква много ресурси. От друга страна, това могат да бъдат компютри или някакъв вид въобще устройства за анализ на снимки, като изключваме тук може би най-тривиалното, което е дата
или някакъв белязък във времето, или пък локации, които идват директно от хардуера. Напоследък, нещо, от което всъщност ние се опитваме да се възползваме в добрия смисъл на думата, е възможността хората да създават по-лесно метаданни за изображения, обаче с помощта или поне с началната помощ на компютъри. Ако обърнем малко повече внимание на процеса на създаване на метаданни от хора, има нещо интересно, което се заражда като бизнес феномен, поне до известна степен. Някои страни, където работната ръка е сравнително евтина, особено в сравнение с тази в западния свят, се занимават много сериозно с поемането на аутсорсинг ангажименти за създаването на метаданни на изображения. Примерно представете си, ако вие сте един фотограф, който има колекция от няколко хиляди снимки, която постепенно става все по-голяма и по-голяма, обаче за да могат снимките ви да бъдат продавани в тези сток банки, за които споменах малко по-рано, с уредени авторски права, централизирано на едно място от няколко акции, е необходимо снимките да имат едно доста добро множество от ключови думи, асоциирани с тях, така че те да бъдат откривани и съответно продаваеми. За един фотограф обаче усилието да пише ключови думи или да задава категории за снимки е доста по-несвойствено и доста по-неефективен, т.е. тази си работа, отколкото в създаването на самите снимки или друг вид изображения. Илюстрациите също са доста разпространен вид изображения, които се продават в такива стол банки. И това, от което се възползват най-различни фирми, основно в Индия, но не само, има доста такива фирми и в UK, и в Съединените щати, които предлагат услугата създаване на метаданни. Пак по наше директно впечатление може да кажем, че това е доста добър бизнес, едно като обем. Друго беше показателно, че на едно изложение, на което ходихме в Берлин за 100 фотография, индийската делегация беше най-голяма. А знаете, дори да е евтина работната ръка, все пак транспортните и accommodation разходите са сравнително големи. Така че това наистина е един доста добре развиващ се бизнес и ние мислим в момента в посока как можем да подпомогнем такъв вид дейности с това, което споменах преди малко, поне частично подпомагане на процеса на създаване на метаданни с помощта на някаква технология. Ако погледнем, принципно и съвсем на високо ниво, въпроса с автоматичното създаване на ключови думи или на тагове за изображение, според нас е очевидно, че възможността да бъде създавана такова множество данни, напълно автоматизирано, е огромна, както споменах малко по-рано. Това би спестило много време и много човешки ресурси. Друг обаче очевиден проблем е, че създаването на качествени ключови думи, които да бъдат конкурентно способни на ключовите думи, които биха били създавани от човек, е доста високо. Доста технологични, няколко дори и философски проблеми трябва да бъдат решавани, за да се постигне това. Има най-различни подходи, проистичащи от различни видове организации във връзка с автоматичното или полуавтоматичното създаване на ключови думи. Избрали сме по един пример от всяка категория. Тук е проектът Alibur на Penn State University, който на базата на някакви, снимки, които вече са предварително категоризирани, успява да предложи ключови думи, без да има никаква друга метаинформация предварително налична от снимката. Както виждате, част от думите са подходящи, например indoor, дроминг, да кажем до някъде. Голяма част от ключовите думи обаче предложени, това е тест, който направихме вчера, не са достатъчно релевантни. Факт е обаче, че има следователски групи, които са се нагърбили с задачата да се опитат да разрешат този проблем. От гледна точка на комерциални услуги, един пример е TagCal, което е услуга, която позволява да изпратите, това обикновено е за ваша лична колекция от снимки, изпратите ваша лична колекция от снимки по съответния канал и тези снимки след известно време, вариращо от няколко часа до няколко дена,
да ви бъде върнато с подходящите метаданни. Това най-често ключови думи, които могат да представят някакъв вид концепция, някакъв вид конкретни обекти, а доста често и конкретни хора. Примерно, жена ми, бен, дъщеря ми, сина ми и така нататък, което има нужда от някакъв контекст. По данни на фирмата, първоначално те започват с количеството работа, разпределено между машина и човек, е 90/10 в полза на човека, като се опитват, тъй като това не е много скалируем бизнес модел, ако трябва винаги отзад да стои някаква човешка сила, се опитват постепенно да опитат колкото се може по-голям процент от тази работа да се извършва от компютър. Мисля, че по последни данни бяха стигнали до около 30%. Някои от вас може би са чували един проект на Google Image Labeler, който обаче беше прекратен миналата година, който по някакъв начин, кажем по-скоро емоционално, подканва потребителите да зададат подходящите ключови думи, които те биха асоциирали с една снимка. Това беше под формата на някаква игра, с която ти се състезаваш с останалите, дали ще дадеш по-хубави или повече тагове за съответното изображение. След тази кратка презентация на някои от средствата, които има за избор на ключови думи, искам да се върна малко повече към по-когнитивната и концептуална част на това, как ние хората описваме изображение с думи. По принцип, както и за много други неща, това е свързано с задачата, т.е. целта, която имаме. Ако човек трябва да описва едно изображение, за да предаде информация, то би го направил по един начин. Ако трябва да избере думите така, че например, ако се някакъв search engine, да може да намери това изображение, знаеки, например, някаква друга контекстуална информация за това, например, какво се търси и типове изображения, те повлияват на избора на думи. Като цяло това е една сравнително добре дефинирана задача, но не се оказва толкова добре изследвана и доста по-различно от това да трябва да напишете, например, един параграф или някакво изречение, които описват някаква сцена. Тук в случая сме избрали една съвсем случайна фотография от интернет и след малко с нея ще се опитаме да направим един кратък експеримент. Но, както виждате, това е една достатъчно сложна сцена, в която имате най-различни обекти, връзки между тях, неща, които се случват, излъчва някакво емоционално настроение, може би някакви спомени за различни хора и други такива неща. Като цяло, някои организации също, които използват метаданни, например стокбанките, както Георги каза, а и други медийни агенции, понякога имат специфични изисквания към метаданните. Тоест, какви примерно думи имате право да използвате или не, също така колко набори примерно думи може да използвате в това описание. Понякога има различни стилове на избор на думи, като ключови думи, които могат да бъдат свързани с обекти или с описанието на самата сцена, други, които са концептуални или са свързани с неща като настроение, като цветове, като усещания, като емоции и са много трудни за отгатване и особено трудни за извличане от анализ на самото изображение. Тоест, трябва би някакви други типове техники, за да можете да ги генерирате. Във Facebook, например, много от вас, които го използват, знаят, че може да тагнете определени хора, примерно някой ваш приятел и всички проблеми, свързани с това, че веднъж, например, тагнат някакъв човек, става идентифициран, т.е. други хора ще знаят, че това лице отговаря на това име или някои други свързани проблеми с това. Но като цяло, това какви ключови думи избирате, нали, не е само въпрос на това колко информативно описанието, а на това как ще използват тези думи за бъдеще.
Тук сме показали един пример на една снимка от една от най-големите сток агенции в света. И, както виждате, има описание три множество от ключови думи на три различни езици. И за нас беше интересно това нещо, което тази агенция не споделя също как са генерирани те. Общо взето не всички от големите микростоп агенции поддържат метаданни, ключови думи на различни езици, но специално за този случай имаме сериозни съмнения, че може би е направено с някакви средства за машинен превод, тъй като имаше думи, които явно при превода не бяха разпознати, бяха сложени от английски, например в турското описание същата дума, английската дума беше използвана. Този слайд всъщност сме го включили, за да започнем един кратък разговор за това как хората могат да описват изображения с думи на различни езици. Най-простият случай е, ако човек описва дадено изображение на своя майчин език, на езика, който знае най-добре. Но много от нас са учили и знаят до някаква степен и други чужди езици. Доколко знанието, общото знание на един език определя това какви ключови думи ще изберете при описанието на една сцена. Като, например, богатството на тези думи, точността на тези думи. Не случайно Георги каза, че хората все още са тези, ние сме по-добри в това да избираме ключови думи от почти всички, ако не от всички съществуващи средства. Защото и особено голяма е разликата, когато става за дума за снимки или изображения в някакви много специфични домени. Например, антични монети или някакъв вид цветя, просто една експертна система или една система, която генерира ключови думи, е много трудно да има същите специфични знания, които един човек има и да ги използва така майсторски при описанието на такива снимки. Сега ще направим един малък експеримент, както казах. Всъщност ще ви помоля, имате тази снимка, да ни кажете съвсем произволно, само не много бързо. Всеки един от вас може да казва думи, отделни думи, които добър описват тази снимка на български език. Здравейте. Ние ще ги записваме тук. Така, някой друг? Вълни. Вълни, добре. Заливче. Море. Татко. Плаш. Плаш. Татко. Секунда само. Да, само нещо по-малко, за да може да ги записваме. Почивка за бавление. Така, почивка за бавление, да. Някой. Деца. Фон. Сър. Фон. Сър. Фон. Да, нещо друго. Семейство. Добре. Пясък. Моля? Пясък. Пясък. Да. Ваканция. Добре. Още няколко може? Стъпки. Стъпки. Стъпки, добре. Отражение. Отражение. Още една ли? Забавление. Забавление ми. Значи, той е нещо друго. Деца. Деца. Не се вижда това. Добре, спираме до тук. Сега. Сега ще ви помоля да направим същия експеримент. Само, че ще трябва да ви казвате думи на английски. За да опишем това изображение. Същите думи? Не. Думи, които описват добре тази сцена. Тази бич, добре. Waves. Окей. Холиден. Боге. Добре. Джон. Джон? Джон. Джон. Джон.
Сън и си. Си. Добре. Сън. Сън. Сърт. Сърт. Окей. Пипл. Фемили. Фемили. Окей. Нещо друго? Фан. Джоли фан. Добре, да кажем спираме на тук. И сега това, което ще направим е, че вземем българските думи, които вие ни казвате, и ще ги преведем на английски с Google Translate, ето сега. И ще ги сложим до английските думи, които ни казвате, за да може всички да ги сравним. Това като илюстрация на това, доколко хората сме добри да описваме една и съща сцена или изображение на много различни езици. Докато се включи интернет, например, ще ви разкажа съвсем за една минута за това, преди около няколко месеца организирахме един семинар за Microsoft фотография и там си говорихме с някои от най-добрите и най-активни фотографии в България, които продават Microsoft снимки. И ги разпитвахме как те генерират ключови думи за техните фотографии, за да могат да се продават и да се намират по-лесно в големите агенции. И общо взето, защото тези думи трябва да бъдат на английски. Една част от хората знаеха доста добре английски, други не чак толкова добре. Но една голяма част от тях използваха следната стратегия. Търсиха подобни на техните снимки с примерно Google Image Search и някои от другите сток агенции. И взимаха подходящи ключове и думи от тях и ги, ако ги намираха за подходящи, разбира се, ги добавяха като описание на тяхните снимки. Освен това, много от фотографите правят keywording на цели серии от изображения, както те снимат. Примерно една серия, която е на някаква тема. И 20 снимки едновременно се добавят ключови думи за тях. Но различни хора имат различни стратегии да се справят с тази задача. Значи един от интересните и следователски въпроси е дали доколко всъщност знанието на някакъв език влияе на това какви ключови думи избирате при една такава конкретна задача, описание на сцена. Ако някой от вас е занимавал с такива неща, много ще се радваме да си поговорим за това. Също така, например, доколко редът на думите, които използвате, показва тяхната релевантност или важност за описанието на това изображение, което ви предавате. И... Да, сложим на това сега искаме на това, които са общи. Един от проектите на IMAGA се казва Stock Audio и всъщност представлява една платформа за продажба и търсене за търсене и продажба, и то визуално и текстово търсене на снимки и за продажба на такива микростоки на снимки. И в нея в момента има около 10 милиона снимки. Всички те идват с ключови думи, които са написани от фотографите, от самите фотографии. Сила на избор на ключови думи е доста различен, макар че самите агенции, както казах, много често въвеждат някакви правила за това какво може и не може определен фотограф да прави, описвайки своите снимки. Да. Тук просто да.
Другият по-общ проблем, който също е много интересен, ако искате да мислим за последния, предпоследния слайд. Да. Да. Е всъщност, знаете ли за някакви тулове, някакви средства или технологии, които могат да ни помогнат да определиме семантичното значение на изображенията и това да стане използвайки само няколко думи. Тоест, не структурирани правила, не дълги описания, а просто множество от ключови думи. И също, например, ако две снимки имат две множества от ключови думи като описание, как може да премерим обективно колко близки са тези две множества от думи? Дори понякога игнорирайки самите изображения. Това е една експеримент. Да, да се върнем ако слушам експеримента. И аз не успях да ползвам достатъчно добре всички думи, но... Мисля, ние нямахме готов извод от този експеримент, по-скоро наистина го направихме на живо, за да се опитаме да оценим и заедно с вас доколко има разлика на майчиния език, е създавана, са създавани съответните метаданни, в нашия случай най-вече ключови думи, или са били преведени след това. Пак чисто количествено, ако да погледнем, се вижда, че количеството думи, които са били на български език, е повече отколкото е това, което било на английски, макар и да ми изглежда, че са примерно с 15% повече ключови думи. Специално се превеждаме дума по дума, може да се каже, че услуги от сорта на Google Translate вършат сравнително добра работа. Факт е обаче, въпреки че ние сме концентрирани върху ключовите думи основно, примерно в сток фотографията всяка една снимка също така се характеризира и с кратко текстово описание и някакво заглавие, което, както знаете, е най-малкото и от нашия непрофесионален лингвистичен опит с използването просто на Google Translate не винаги дава достатъчно добри резултати. Не знам, Стави, ти би ли коментирал тези множества от ключовите ми, какви изводи си правиш ти, хората, какви изводи си правиш? Като цяло, според мен, нали, това е една цена. Идеята, например, Image Label на Google, особено в по-късната си инкарнация, поощряваше с точки, те са двама души, които всъщност ако дадат една едновременно една и съща ключова дума, тя се записва. Но ако тази ключова дума е сравнително обща, например, тя е режисьор, то получавате някакъв малък брой точки. Ако кажете, че това е удиална, например, то получавате по-голям брой точки. Тоест специфичността на термините се поощряваше с повече точки. Освен това, когато такива двойки се съгласат на определена ключова дума, тя се обикновено се избираше, ставаше, смяташе за добра ключова дума. Но постепенно така двойки от случайно двойки от хора, т.е. двама случайни души някъде по света играят на тази игра, съответно, ако се съгласат на една дума, тя влиза в един списък на добрите думи, но следващата двойка не може да ги използва. Те са един като черен списък от думи, които нямате право да използвате. Като идеята е, че всеки следваща двойка добавя други добри думи. Доколко тези два сета от думи, нали, са сравними, да, има някои подобни, нали, еднакви думи, има някои други, които са подобни. Подобността обаче е, както много от вас, които се занимават с езици, знаете, е много сложна за оценка. Но въпреки това, това е една много интересна задача, не само за нас, мисля, че има много практически приложения и ако някой не има добри решения за него, мисля, че има много организации, които биха се заинтересували. Последно, като бидейки компания, ще използваме да си направим не толкова реклама, но ако тези, които се интересуват от вас, ние разработваме онлайн услуга, с която може да автоматично да генерирате думи за ваши изображения и като демонстратор на технологията, която разработваме, а и като чисто практически
практично място, където може да отидете и за малко множество от една или малко повече снимки да ги тагвате автоматично. Ако се интересувате и имате такива проблеми, просто трябва да посетите този сайт. Услугата не е все още действаща, но може да поискате да ви изпратим покана, когато започне да работи, може да тествате и да я използвате. Да, в момента имаме някаква версия и на технологията, която стои зад инструмента и на самия инструмент, но те имат нужда да се оптимизират както и като бързо действие, така и като качество. Като качество в случая включва и така наречения precision, и така наречения recall, т.е. колко думите, които предлагаме, наистина биха били изчетени за релевантно към съответната снимка и от друга, погледнато и другата посока, колко думите, които биха били изчетени за релевантни за тази снимка, ние наистина сме успели да предложим. До момента това, което сме правили като експерименти, е по-скоро насочено в това да предложим, ако трябва по-малко, но достатъчно релевантни ключови думи. Не винаги това се получава на практика. В момента един от изследователските проблеми, за които става и спомена няколко пъти, е как да оценим автоматично, като си има предвид, че ние вече имаме огромна база от над 10 милиона изображения, които имат пък над 180 милиона връзки с някакви ключови думи. Как на базата на тази информация, която вече имаме и до някъде може да приемем за истинно работа на български. Но трябва да дадете ли множество достоверна база, която да използваме като референция, но търсим кой би бил най-оптималният вариант. Тези снимки, за които вече имаме ключови данни, да успеем да предложим за тяхните данни и след като успеем да предложим, как може да автоматизираме процеса на оценка, доколко наистина алгоритъм си е свършил добре работата. Това ни е важно не само за да може да се хвалим след това колко точно работи цялото нещо, а и за да може да го направим такова, тъй като в алгоритмите, които стоят в основата на тази технология, има доста параметри, които имат нужда от нагласене и доколкото може да автоматизираме този процес на нагласене толкова по-време. Затова ни трябва наистина, както става изпоменава, че и аз за първи път споменавам някаква метрика, която да ни позволи, или комбинация от метрики, които да ни позволят да оценим достатъчно качеството на предложените от нас ключови думи. Ами, още взето, това е. Благодаря. Стана и Никола, за това, че добавих още един много интересен и много специфичен изследователски штрих към тази картина, на сложна картина на създаване на цифровизирани услуги. Към правенето на данни за данните. Аз признавам, че не съм специалист, но мисля, че разбрах, беше много интересно. Провокирани ли сте? Въпрос от професор Бог. По-скоро не въпрос, бих искал да... Пак да кажа, Стави и колегата Кътвир, те са от лабораторията Digital Living Lab. Значи не знам колко от вас знаят какво е Living Lab, какво е жива лаборатория, но в Европа има една голяма мрежа от 254. Сега мина шестата вълна, вероятно се добавя поне още 50-60, ако не и 100. Това се превръща в една паневропейска, не само паневропейска, и световна, вече в Бразилия има, в Тайван има, мрежа, инфраструктура за иновации. И ние, аз се радвам, този семинар е поредния, в който така правим съвместни, организираме съвместно, надяваме се по-нататък да положим да работим. Следващия семинар е в Гърция, даже бих искал да приканя и колегата, примерно от Диман, в Гърция имаме и партньор, участието в семинара, там тематиката, които се, както казах, имаме много опции теми и целта на тези срещи и дискусии да се дадат нови идеи, нови продукти, нови услуги. Може защо не български, айде да не е глупо, нещо добро. Имаме
Това исках да отбележа и да благодаря за участието. Мисля, че беше много интересно и ще продължаваме да следим вашите изяви и да участваме с вас. Вече това ми беше коментара. Благодарим вас веднъж. Има ли други въпроси? Или ги оставяме за дискусията? Вие ще бъдете тук, нали? Ще имаме разламиране. Да. Сега един чисто практически въпрос. Да, може да се тества тази услуга, дори да е демо. Ами, принципно, ако ми пишете, може ли да знаме да я тествате? Да, има вече някакъв кръг от малко от хора, които я тестват за колисите, така че... В някои области, тъй като ако мога съвсем малко да обърна това, което стои всъщност зад колисите във връзка с технология, в голяма степен предложението на ключови думи, освен на някакви чисто аналитични методи, които анализират съдържанието, директното съдържание на снимката, има и друга категория, всъщност много голяма от подходи, които се опитват да извадят някаква концептуална информация от снимката. Обаче, за да е достатъчно добра тази концептуална информация от снимката, това, което използваме е, както споменах малко по-рано, огромната база от връзка между снимки и ключови думи, с които вече разпознаваме, качествено създадени от хора, които са искали да продават снимките си. За да работи обаче достатъчно добре това предлагане на концептуални тагове или ключови думи на базата на тази база от снимки, която имаме, трябва да оптимизираме допълнително технологията ни, която определя пък семантична подобност между изображения. И всъщност това са две неща, които развиваме на практика паралелно. Доколко можем да определим, че две снимки са подобни, съответно, доколко можем на тази база да прехвърлим съответната метаинформация от едната към другата снимка. Защо направих това дълго въведение? Защото то е свързано с факта, че при някои класове обекти, където алгоритмите, с които в момента разполагаме за определена подобност между снимки, работят добре. Именно това са сцени, свързани с природа или някакъв друг тип сцени, където композицията е от много голямо значение. Там нашите алгоритми работят доста добре и съответно нивото на косвено се получава така, че нивото на предложените и концептуални и обектни тагове е много високо. Докато за други по-детайлни или по-разхвърлен клътър, такъв тип изображения, които имат много повече детайли, много повече информация, момента услугата ни има задоволителни резултати, съответно работим на сериозна посока, това да се подобри. Така че, окей, кратки отговор на въпроса е, че с удоволствие може да ви демонстрираме, като нещо, от което имаме нужда, за да подобряваме допълнително технологията, е отново множество от вече добре тагнати или добре домирани снимки, които да използваме като някаква база, в която да автоматизираме процеса. Те само да добавя, че отново, че много зависи какво приложение с целите. Има приложения, примерно като Search Engine Optimization, нали, които позволяват голям толеранс на 70% от ключови думи, които предлага алгоритъма, са релевантни. Това е доста добре и съвсем приемно. Ако направите обаче нещо, което именно навигирате или пък е в някаква експертна област и това да започне да предлага дори 10% и релевантни думи, може да се смята за съвсем недопустимо със съответното приложение. Така че приложението до някъде определя какво ниво на услугата и какво качество на ключовите думи и типове даже ключови думи понякога имате нужда. Когато очевидно не сте, тук започна да се вдига едно ръце, може би да вземем решение. Да оставим ли въпросите за дискусията? Да, защото ще се, че има още много въпроси. Това са толкова обаче, че нещо предстои кръгне, може би да дадем възможност. Аз само си запитам доколко са приложими тези ваши технологии, да речем, за видео изображение. Да минем от Flickr към YouTube
Значи ние не сме ги честни отговори, че за сега не сме ги тествали сериозно върху видео. Един лесен начин да бъде тестване е върху това да пуснете алгоритъм за извлечение на ключови кадри от видеото и да ги приложите същите и да видите доколко това нещо работи. Но ние не сме правили много интензивно, екстензивно за си. Нещо свързано с сиквенс или с последователност от изображения, за момента не разширяваме платформата си и въобще подхода си върху това да се възползва от разтежението във времето на някаква сцена, ами по-скоро, да кажем, упростения вариант, който анализираме само някакви ключови кадри. Нещо, което не сме прототипирали за момента, но теоретично няма проблем, тъй като има доста известни методи за изваждане на ключови кадри на видеосиквенси. За да стане смешно, ще добавя едно лъжко, един лъжки коментар. Ако се стигне до това, предполагам, че освен с техен собствен компютър, ще идват сигурно и с още някаква техника, която да сформира тия подвижни. Добре.